Здравейте! Аз съм Вера от Escape Stay Kids Escape Пловдив, където организираме незабравими рождени дни за деца на 10 до 13 годишна възраст. Днес ще ви разкажа за двата формата за провеждане на детски рожден ден при нас. Започвам с това, че имаме две Escape стаи и съответно правим рождени дни за до 16 деца. Първата ни Escape стая се казва Мисия Хогуартс и тя е вдъхновена от сюжета на Хари Потър. В нея децата влизат в ролята на магиосници, ще правят магии, ще развалят магии, а накрая трябва да намерят специално заклинание, с което да унищожат силите на философския камък, за да се измъкнат като спасители на света. Стаята, освен за фенове на магиосниците, е подходяща и за феновете на приказните истории. Втората ни Escape стая се казва Карибски пирати, прокълнатото съкровище. Там пък децата влизат в ролята на пирати, които се качват на борда на прокълнатия кораб на капитан Черната брада и за един час трябва да намерят неговото съкровище. Стаята е подходяща за деца, които търсят повече адреналин. Това, което ни отличава от останалите Escape стаи, е, че ние сме насочени изцяло към деца на 10 до 13 годишна възраст. Съответно, атмосферата, предизвикателствата и сюжета на Escape стаите отговарят изцяло на интересите на децата на тази възраст и те се забавляват истински при нас. Централното ни местоположение помага на всички гости да стигнат лесно и бързо до нас, а залата за почерпка е просторна, уютна и празнично украсена. Също така разполагаме с допълнителни настолни игри, музика, въздушен хокей, така че децата да се забавляват максимално, докато са при нас. Най-хубавото е, че поемаме цялата организация на партито. Съответно, от вас очакваме само деца и торта, но с тортата също можем да съдействаме. Предлагаме два формата за провеждане на детски рожден ден. По-пълния формат, това е VIP партито. Ключовото при него е, че освен играта в Escape стаята и времето за почерпка, децата имат и един допълнителен час за още забавления. Относно самата почерпка, работим с пицария Доминос и поръчваме пица като нещо най-любимо на децата на тази възраст. Поръчваме пицата за точен час, съобразен с това кога очакваме да я сервираме, за да може да е съвсем топла и приязна. За тортата пък работим с сладкарница Комплименти и ако решите да поръчате от тях, организираме доставката помежду си. Ако все пак има любимо място, на което държите през годините и от което искате да донесете торта, заповядайте, нямаме такса сервис. Напитките са от нас, те са включени в цената, осигуряваме минерална вода, студен чай или натурален сок в неограничени количества. Разбира се, ще направим електронни покани, с които да поканите гостите и през цялото време правим снимки на децата, които след това да ви останат за спомен. VIP партито е с продължителност 3 часа. Следващия формат за детски рожден ден, това е супер партито. Единственото, което го отличава от VIP партито, е, че липсва този допълнителен 1 час за още игри. На нашия сайт kidsescape.bg може да разгледате подробно пакетите, които предлагаме, цените, както и галерия с снимки от Escape стаите, от залата за почерпка, а също може да чуете или видите отзиви на родители, които вече са празнували при нас. А за резервации може да ни се обадите на телефон 038 325 566. До скоро!